И здравейте хора, ако знаете какво ще. Значи, очакват ви най-яките видеа в следващите 3 дни. Днес, утре и други ден, защото съм на екскурзия с класа ми. И 2 нощувки, 3 дена. Миналата година бях двудневна с една нощувка. Къде бях в една стая с Гачев, а сега сме в една тройна стая с Никола, който би трябвало да го знаете. Да, реално отдавна не е снимал тук видео, но все пак в момента правя най-доброто си отзад да закрия слънцето и да не се вижда. И Руслан. И вие сте го виждали, даже май в последното ми видео той беше оператор, както разбрахте по гласа му, и после се показа за момент. Но да, това за мен ще бъде яко преживяване. За съжаление, вие няма сте с мен, а само ще го виждате на камера. Чао за сега. Ще се видим като пътуваме.